Вашите пари изкала ли съм вие на вас, бе? Рекетьори на пътя! Вие не защитавате хората, бе! Ти си се представя, той какъв е в колата. Колега ми е. Макар защо не се представя, бе? Спреше да ми се... Колегата, който не пожела да се представи, това е Ангел Василев от град Етрополе, има фобия от камери и затова предпочете да играе Subway Surf на електронния си таблет в патрулката, вместо да помогне на своята мила колежка, която се бори с престъпността на пътя. Няма как да приема факта, че аз съм извършил нарушение, когато човека, който ме санкционира, самият той е в нарушение. Разберете ме, няма как да го разбера. Спряла съм те както трябва. Не, патрулката ви спряна ли е както трябва? Погледнете. Това не е нормално. Кое му е нормалното? На знак стоп, на кръстовище, кое му е нормално? Трябва да сте пример за обществото. Защото вие наказвате и вие трябва да спазвате закона стриктно. А вие не спазвате закона стриктно и ме наказвате мене, че аз не спазвам закона. Не, няма да спра. Ето го знак стоп. На кръстовище, главна улица, главна... Ето я, снимаме я госпожицата, не е доволна, патрулката е спряна на главна улица, на кръстовище с предпоставка за ПТП и застанали хората и правят печатница на пари 50 лева, 50 лева. Те самите са в нарушение, но някой трябва да плаща и да пълни хазната, така че явно не. Не, тия заплати, къде трябва да се изкарват за вас, трябва по някакъв начин да ги изкарате и трябва да спрете на кръстовището и да ми 50 лева, 50 лева, 50 лева. Нема, то народа му се досади, разбирате?